След пет вековните шамари, три багрени кът горцеве. И въпреки, че по Балкана кръвта геройска още лепне, боли от зейналата рана, безчинства и сълзи отекват. Родино моя, след конета и бичове по твоята чест, ти пазиш място под небето и отстояваш го до днес. Снагата си с безброй могили, нападналите ти покри, ала намираш още сили, гола потропство не склони. И нека тази дата спомня и никога да не повтаря белезите пет вековни на оцелялата България. Свобода жадувана, свобода извоювана, свобода месец март, ден трети, лето 1878. Едно ново начало, ден, който цял един народ, българският, ликува. 3 март, паметна дата в нашата жадолетна история. Човекът, като вятърът минава по тази пръст, по този небосвод, и плоден ли е им оставя плод, безплоден ли е нищо не оставя. Оглеждам се зад мен, пред мен, останки на милиони паднали за мен. По този път, по този небосвод, са живели предците ни. Войни, духовници, селяни и жовници живели са тъй, както им е диктувало времето и съвестта. Живели са мислейки не за ден, не за два, а за векове. От тях имаме земята си, езика си, морала и свободата, която не разпремаме като даденост. За свободата на земята ни паднаха безброй. Тяхната памет тачим, техните имена и лица помним, тяхното дело славим. Земя, неотразима като вечност, събрала в камените си нидра, вихушките на стонове далечни, метален звън и българско. Ура! Земя, на полководци и пастири, на храбри хора и пшеничен зной, където от могилите извират балади за погиналите в бой. Целувам с трепет тая жива пръст, с вековно име България. Побирам я в едно сърце, с две малки полушария. И как ли тая шепичка земя до днес е оцеляла? Тя цели векове на огън е горяла, а взема ли дори маничко от нея? Откривам бяла кост, посечена от ятаган. И в тая шепа пръст свечи неугаснала зеница и кърви една юнашка рана. Целувам тая майчица земя, попила пистрите сълзи на Яна, изтръпна от българската вярност на Гергана, едничка шепа, жива пръст. Земя, премазана от 300 пъти по 3 синджира роби. Земя, посичана от саби и кинжали. От Дунава до Охрид, до Бялото море, един народ по-тежко и гомре. Села и запустели, градища разрушени, развалините мящи, черки осквернени. До ден на българина от еглилата, на рами пушка излезна в главата. За мъст и за отплата, свещо тиранина. Индже Стоян Чавдар, кой не знае за тях? Добрин Велко и Страхи. Страшен хайдутин. Всички мъстят за брат и сестрица, за първородни дечица, за баща и майчица. Години тежки, години на отчаяние и страдание, години черни. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, подвън къснощ чужда и почиве ново, и сърце порасло, за кръст готово, и нос съзнание, крепост, светлина. На робите слепи, в робската страна. Васил Иванов Кунчев, Левски, име голямо, име антично, Левски, символ на смелост и родолюбие. Ботев, Левски и Венковски, все славни имена, смели мъже, родолюбци, на глас сичат народен, срещу врага си безверен. Ботев броди из Балкана, Ботев цери черни рани, а в полето скръп просветна, на земята пак е жетва. Зал пронизва тишината и народът литва в брой, гръб изправят синовете, песен пеят вековете. Дружина вярна, сговорна,
ние не сме вече рая покорна. Да обявим въстанието на оръжие. И днес Копривчица, Перущица и Батак блестят със славата на красотата. Тоя, който падне в боя, не умира нивга той. Вам, славни герои, поклон и халат!